10 градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре ще е предимно облачно с краткотрайни превалявания от дъжд. Ще бъде ветровито с умерен северен вятър. Температурите ще се понижат още малко и максималните няма да надвишават 7-8 градуса. В петък ще бъде слънчево с слаб вятър от северозапад. Валежи не се очакват. Температурата ще се повиши до 10 градуса.